Започна 10-тият юбилеен агросеминар на Националната асоциация на зърнопроизводителите. С информация от мястото на събитието включваме нашия репортер Мирела Спасова. След пауза заради COVID-пандемията, стопани от цялата страна се събират, както по традиция винаги в Пловдив. Мотото тази година е българско зърно за добра храна. Чуйте какво казаха при откриването служебният земеделски министър Явор Гечев, председателя на асоциацията Костадин Костадинов, както и други гости. Асоциацията на зърнопроизводителите винаги е била сериозна организация. Организация, която е значима не само в България, а аз съм свидетел, че нейното име, нещата, които тя прави, е значима и при вашите колеги в цяла Европа. Асоциацията винаги е била, как да кажа, възприемчива по отношение на всяка иновация. Била отговорна при всички преговори в Европейския съюз и държавата. И може би в тази трудна година вие доказвате, че наистина в България има земеделие, то е на високо ниво. И нещо, което не да го кажа на вас, а да го кажа по-скоро на медиите. Българската пшеница винаги била еталон в Европейския съюз за качество, здравословна храна и когато пазаруваш българска пшеница, тя е гаранция за качество. Тъй, че Национална асоциация на зърнопроизводителите от години настоява за изсветляване на сектора и ясни правила, по които браншовите организации в сектор земеделие да работят. Вярваме, че ще имаме подкрепата на държавата. За да се случат тези неща и още законодателни промени, които ще бъдат задължителното за прилагането на стратегическия план, страната ни се нуждае от стабилна политическа обстановка. Надяваме се, че партиите в Народното събрание ще проявят необходимата мъдрост и национална отговорност към обществото и в частност към производителите в България. Програмата на двудневния семинар е изключително наситена. Част от нея включва събитие за това какви са тенденциите за развитието на цените на торовете на локалния пазар за първата половина на следващата година. Нашия екип остава в Пловдив днес и утре. Очаквайте разговори с зърнопроизводители от цялата страна.